кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. 30 танцови колектива от Петрич, Благоевград, Пазарджик, Асеноград, Пловдив, София, Сапарева, Баня, Кюстендил, Елин, Пелин записаха участие в 11-то издание на националният фолклорен конкурс Оросевия Цървули Сакинът в село Първомай. Художествени ръководители, хореографи и танцори представиха най-доброто на сцената на конкурса. Състезателната част беше разделена на три – изява на клубове за български народни танци, първа и втора възрастова група на танцови състави и ансамбли. Организатори на формата са Фондация Гайтан, Народно читалище Димитър Благоев Първомай, кметство Първомай и община Петрич. За мен наистина истинско удоволствие за поредна година да бъдем тук на площада в село Първомай и да направим 11-то издание на Оросевия Цървули Сакинът. Още по-танцовално, още по-певческо и изпълнено с приятни емоции, изживявания и моменти. Тричленно беше журито, което оценява изявата на колективите. Кирил Апостолов, дългогодишен художествен ръководител на ансамбъл Пирин, Николай Несторов, главен художествен ръководител и хореограф на ансамбъл София 6 и Богдан Донев, главен художествен ръководител на фолклорен танцов театър Русе. В първа възрастова група първото място беше присъдено на представителен танцов състав Чавдар, град Пазарджик. Призьор във втора възрастова група стана ансамбъл Седенчица, Асеновград, а в раздел клубове за български народни танци – танцов клуб Младост, село Кавракирово. О, ние идваме тук вече за пети или шести път и за нас е огромна радост всеки път, когато гостуваме в Първомай на тази сцена. Обичаме организаторите, обичаме публиката и много обичаме фестивала. Лесно ли се предава пламъка на фолклора ни на децата? Не, не. Съвременните поколения децата се вълнуват все повече от компютри, от PlayStation-и, все по-малко искат да се движат, все по-трудно става предаването на тази емоция. Хора като вас не се отказва? Никога, никога. Какво пожелавате на този формат? Пожелавам да се разрасне, пожелавам все повече участници, най-много пожелавам да сме живи и здрави всички. На 11-тият национален фолклорен конкурс Оросевия Цървули Сакинът бяха връчени и 4 специални награди на кмета на община Петрич, която отиде за детско-юношески фолклорен ансамбъл Пиринска китка Благоевград, на кмета на село Първомай за детско-юношески танцов ансамбъл Рила село Ресилово, на българска музикална телевизия Родина за представителен танцов ансамбъл Чавдар Пазарджик и награда на името на доайенът в танцовото изкуство на България Костадин Руйчев, която беше връчена на детско-юношески шоп ансамбъл Ради Радев Елин Пелин. Прекрасния си репертуар се изявиха на финала на конкурса на сцената и възпитаниците на Йордан Николов от ансамбъл Гайтан. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.